Здравейте, приятели на канала Таро Мисия. Радвам се да ви видя тук отново. Днес питаме Таро как да получа повече радост в живота си, как да изпитвам повече радост. Кои са тези пречки пред мен, които спират потока на радостта в моя живот? И така, какво е това, което спира потока на радостта в моя живот? И какво мога да направя, за да мога да изпитвам повече радост? Така. Това, което спира потока на радостта във вашия живот, мили приятели, е доста силна енергия. Тя е свързана с вашето желание да препускате през живота. Толкова много сте се засилили, бързате все за някъде, все нещо да направите, все нещо да видите какво ще стане, че изпускате момента, че всичко тече, всичко се промени, животът е един кръговрат. Радостта от живота, мили приятели, можем да я получим само когато спрем малко. Спрем и не искаме веднага да видим всичко, да разберем всичко. Това е така доста често срещан момент при всички нас. То не е нещо, което е толкова индивидуално. Почти всеки от нас го има, но тези, които са попадали на това видео, това е вие като едно напомняне. Така, балансирайте си емоциите, станете по-така емоционално зрели, за да може да не бързате като деца през този живот. Защото децата винаги искат всичко да разберат какво ще им донесе я до Коледа, какво ще стане на филма, на книгата и така нататък. Обаче живота е един така малко по-бавен процес и той трябва да се живее с едно, да изпитвате удоволствието от него. Така че, мили приятели, вашата радост от живота е спряна от неговата скорост. Така че намалете скоростта. Това е съвета. Вместо сега, примерно, да станете веднага, да бързате, да отидете, да свършите това, трето, пето, направете си едно кафенце, седнете, изпийте го на спокойствие, правете това, което обичате. Ако обичате да четете книга, прочетете няколко страници, направете нещо, което ви доставя удоволствие, без да бързате. Така, другото, което може да каже Таро по въпроса за вас, вижте, тук има много големи аркани. Просто при вас тази енергия е много силна на това да препускате през живота. И точно така ще намерите тази ваша сила е това, което ви вдъхновява и ви кара да се чувствате добре. Ще изгреете буквално, като намерите, като разберете вътре в себе си каквото е горе, това е долу, този е вселенски закон. Не дейте да се опитвате да изпреварате събитията. Просто опитайте се да влезете в потока, т.е. да се чувствате добре там, където сте. Ако не се чувствате добре там, където сте, не дейте да се борите толкова много с всяко едно нещо на пътя си. Малко го издишайте. Сега, докато слушате това видео и след като свърши, направете няколко дълбоки вдишвания и издишвания. Просто заземете се, центрирайте се в себе си и спрете да бързате. Така няма да изпускате радостта от живота, която минава покрай вас, защото сте заети да бързате прекалено много. Един хубав, спокоен и бавен ден ви желая, мили приятели. И до скоро!